почитатели на баскетбола. Връщаме се в столичната зала Тирайлица, където ще проследим и второто полувреме на двубоя между съставите на ВИС и Политехника Б от 12-я кръг на регион Запад. Бе в българска баскетболна лига на живо в ефира на B1B Sport TV. 33-40 за Политехника, след като оранжевите водеха първата част с 25-11. На моменти предината им стигна и 15 точки, но в крайна сметка пък техните съперници стопиха на половина. Така че не очаква интересно второ полувреме. Припомням още веднъж сега един опит за тройка на Боби Петров. Първата среща между двата отбора при около 2 месеца завърши 65-61 за Политехника. Сега отново се върви стремително по същия сценарий. Най-резултатни до момента са Боби Петров с 16 точки и Георги Михайлов за Политехника. Двамата с еднакъв точков актив, а Траян Димитров с 12 за белите. Капитана Димитър Гатев е с 10. Ето сега първи две точки. Георги Михайлов ги бележи. 18 вече има той. 33-42. Останалите за Политехника, освен Михайлов, виждаме с Боби Петров, номер 66, 44-ти Антони Стамбулийски, с 6 Петко Петков. И сега отлично изпълнение тук за зоната. Три точки, ако не се лъжа, Троян Димитров го направи, който се доста се поразвихри в края на първото полувреме. Вече 15 точки за него. И отново само 6 вече е разликата между двата отбора. Явно си повярваха, че дявол не е толкова черен, т.е. оранжев, както в екипите на Политехника, и имат шансове да стигнат до някакъв обрат. Колкото и да са големи кадровите проблеми, повтарям още веднъж, домакините са само с 7 полеви играчи и 2 резерви. Техните съперници имат с един повече. Да видим сега Боби Петров, обаче след това нарушение срещу него. Пропуска първия. Нещо не много типично за играча с номер 66. Втория също. Той стреля от тройките, така че ще изпълни още един. Когато бе фаулиран. Ще щупили кръка Боби Петров. Прави го. 17-та точка за него. И 7 преднина за оранжевите. Повярва си малко повече, според мен, тук Траян Димитров. Пита да отново, но този път бе далеч от истината. Георги Михайлов решава сега да върне и той. Третия точки не успява. Капитана Гатев тръгва сам и е фаулиран от Петко Петков. Много съдийски сигнал. Тук е една от малкото уточнения, които са от началото на двубоя. До момента нямаше нито един спор за ситуация. Смяна сега с номер 88. Виждаме Младен Димитров се появява за домакините. Освен него Георги Кръстев 34. Капитана Гатев с номер 8, 7 Есаров и 14 Владимир Петров. Две точки за Николай Есаров. 38-43. Четвърти фаул. Персонален за Георги Михайлов. Един от двамата основни реализатори, който вече със сигурност до голяма степен ще промени насоката на двубоя, ако той напусне. Трудно би се опазил 17 минути. Не е невъзможно. Забавиха се тук и Георги Кръстев с сирената е изстрелян. Най-малката разлика от началото на двубоя е само 5 точки преднина за Политехника от 15.
не знам дали се дължи на отпускане или на активизиране на техните съперници, но определено Георги Михайлов, който в момента е с топката, трябва много да внимава в оставащите минути. Сега се опита да направи една страхотна асистенция към Стамбулийски. Усетиха се обаче съперниците. Хубав пробив на Гатев. За съжаление не завършил по най-добрия начин. Боби Петров. Да бе върху линията, да видим дали 3 или 2 точки ще бъдат присъдени. 38 на 46. Владимир Петров от трудна позиция. И отново пропуска Георги Кръстев. Два поредни пропуска на тежкия център на домакините. И още една тройка и отново Боби. Отново Боби Петров. Вече 23 точки за него с двете поредни. И видяхте как от 5 точки разликата отново 11. Ето това е разликата, която правят някои от играчите в двата отбора. В случая и Петров, и Георги Михайлов. Видяхте как красиво разиграха тримата. И отново две точки за Антони Стамбулийски. Нормално да искат тайм-аут от отбора на домакините. Прекъсването и да видим сега какъв ще бъде отговора на белите, след като си поеха малко въздух. Няма промени в техния състав. Остава на пейката Трян Димитров, най-резултатният в техния отбор с 15 точки. Капитана Гатев е с 10, Георги Кръстев с 7. С 23 Боби Петров след тези две тройки. Значи има 4 попадения от тази зона. Георги Михайлов също с същия актив 4 тройки, 18 попадения за него, но Боби Петров е първият направил дабл-дабл в този двобой, тъй като има и 10 спечелени борби. Близко до него е Стамбулийски с 9 успеха в битките под коша. След сравнително доброто начало на домакините, отново оранжевите взеха инициативата и бързо-бързо, не само с двете тройки, с още две хубави атаки отново дръпнаха напред с двуцифрен аванс. Стамбулийски сега от тройката, нещо нетипично за него. Не се възползва по най-добрия начин, че бе оставен непокрит. Тук малко силова бе атаката на белите и добре, че успяха да запазят владението. Саров към капитана Гатев. Още една неуспешна стрелба от трите точки на Младен Димитров. От Исаров си пробва късмета от там, пак не успя. Еми има 4 опита. Пропуснаха своите шансове. Бързо обаче се връщат белите. Този път успяха. Закъсня обаче да покрие поредната тройка. Пета за Боби Петров, който има 26 точки вече в своя актив и разликата отново е 16. Може и да е нескромно, но благодарение на него отново политехника утруи аванса си. От 5 вече има 16 попадения на преднина. Как бързо за минути се сменя всичко.
отново в игра. Ави Митрани, роден е в Израел, състезател на домакините, на мястото на Гатев, който наистина и той трябва да вземе малко въздух. Капитана, по-притеснително е според мен играчът с номер 3 в оранжево, Георги Михайлов, който има 4 лични нарушения, до края остават 15 минути. Им как ще се опази едва ли до края, но колко по-дълго може да предстои на терена да помогне на своите съборници, които водят убедително, но яхте, че има и спадове и в тяхната игра. И има известни колебания. Още една неуспешна атака на белите. Отново Стамбулиски оставен сам под коша. Кръстев тук успя да изкопчи топката от ръцете на противника. Според мен трябваше да комбинира с Владимир Петров. Играч с номер 88. Младен Димитров. И нямаше да се стигне до този фал. Щяха да се реализират най-спокойно атаката. Сега обаче Владимир Петров ще обстрелва другия център на белите. Явно това не му е най-силната част. Сега опитен играч на 29 години. Да, успя с голяма доза шанс. 39 на 54. Петков. Саров срещу него. Опитва се да го притеснява. Сега Стамбулиски. А Боби Петров. Двама срещу него. И каква тройка отново на Боби Петров. Направо е разбиваш в тези минути играча с номер 66. 29 точки. 4 поредни тройки. За Боби Петров. И разликата, виждате колко е, вече 18 попадения. И отново Боби Петров. Еми, страхотен матч за играча с номер 66, няма какво да добавя. С неговите изяви сам говори за това. А виждате, че капитана Гатев бързо-бързо се принуди да се върне на игрището. Бележи веднага един кош, но разликата е, че твърде голяма. Изключително много силна трета част на Политехника, след като допуснаха колебания в края на втората. Ето, едва при петия си опит пропусна Боби Петров. Гатев. Добре слаломира. Още две точки за Владимир Петров. 43 на 59. Веднага пък реакция сега от щаба на оранжевите, въпреки че предната има голяма, но тайм-аут за Политехника. Прекъсването поискано от щаба на Политехника Б. 2 минути и половина до края на тази трета част. 16 точки е предината на оранжевите, които направят наистина страхотна трета част. Продължава да разиграват и отново топ реализатора Боби Петров. Вече с 33 точки и 10 борби. Наистина невероятен матч за играча с номер 66.
Гатия връща още две точки сега. 14 за него. Една точки са обрязали до момента оранжевите. Срещу само 12 на съперника и нормално отново да борят много комфортно в резултата. Продължава да рискува Георги Михайлов, въпреки че сте 4 лични нарушения. Колко време ще може да се опази още. Тъй като след Боби Петров, той е изключително важен. Бележи сега при първия си опит възможност да се направи актива на 20, да го закръгли и го прави. 45 на 63, по-малко от 2 минути до края на третата част. И тук като че ли изглежда едва ли финалните 10 минути дали ще имат сили изобщо да опитат втори обрат домакините, но какво ще направят тези последни. Саров там опита от тройката, не успя, но Гатев добре се прибори заедно с Владимир Петров, който също има доста спечелени борби под коша. 9 отстъпва единствено на Боби Петров. Антон Стамбулийски сега ще си почине малко. С номер 13 го сменя Павел Манолев. Гатев тук бе забравен буквално под коша на съперника. Нови две точки за него. 16 за капитана. На вис 47 на 63. Малко повече от минутка. До края на третата част. Отказа се Боби Петров да наказва противниците от ситуацията, но пък ето виждате, влезли е преди малко. Павел Манолев бележи 47 на 65. Бернага върнаха две точки. Но всъщност не бе Манолев, а Димитър Александър Тодоров бе този, който отбеляза коша преди малко за Политехника. Къса се оказа тази стрелба на Саров. Разликата продължава, да е някъде около 15-16 точки. Последни секунди на третата част. Георги Михайлов. Няма умора играча с номер 3. Както и именно този, с който му доминира. Сега обаче много хитър ход от страна на Боби Петров към своя съотборник. Това бе вече Павел Манолев. Не успя да реализира той. Последни 20 секунди. Не успя от тройката Младен Димитров. Показа Георги Михайлов сега коя комбинация да изберат. Последни 10 секунди. Бе избита топката от ръцете на Боби Петров. Има възможност да стреля той. Много трудно изпълнение на Георги Михайлов. Ще имат ли време за отговор? Гатев опитва, не успя. Така, след 30 минути игра, Политехника води с 65 на 49 срещу състава на ВИС. Последна глътка въздух преди финалните 10 минути.
Започва и последната финална четвърта част от този двобой, което наблюдавате пряко в ефира на Биламби Спорт ТВ от 12-ти кръг на регион Запад Б. Българска баскетболна лига Ви срещу Политехника Б. 49 на 65. Вече 51 са точките, тъй като успя Саров да отбележи. Още с серийския сигнал. Много силна трета част, бихме казали, на състава в оранжево. 25 точки отбелязаха те срещу само 14 на съперника и напълно логично, след като допуснаха само достопяване на 5 точки, вече предната им отново варира около 15. Най-резултатни в редиците на оранжевицата са този играч, който ще изпълнява в момента стрик, Георги Михайлов, който обаче има и 4 фалове и трябва да внимава. 21 точка за него и Боби Петров с 31 точки и 11 борби. С номер 66 и останалите с 8. Александър Тодоров, 6 Петко Петков. 22 точки вече за Георги Михайлов. За състава на ВИС виждаме сега отново си е завърнал Триан Димитров, който с 15 точки. И ето този съседател, капитана Гатев, който е с 16. Са най-резултатните за тима. Останалите са Кръстев с номер 34. И с номер 88 Младен Димитров, както и Николай Саров с номер 7. Съди на тази среща Младен Субашиев и Божидар Йорданов. Страхотна тройка на Георги Михайлов. 25 точки за него. И разликата продължава да расте. Тук Саров хитро през глава. Видя към свободния Димитров, който не прецени добре тук. О, много технично отново. Разигра се Георги Михайлов. 27-ма точка за него. 7 поредни точки за Георги Михайлов и разликата вече е 19. Нарушение сега на Петко Петков срещу капитана. Тоест не, в атака е нарушил правилата капитана Гатев. И мисля, че още тук свалиха интригата. Колкото и малка да бе тя в началото на четвъртата част. 8 минути до края на матча. 19 точки. Мисля, че са непреодолим аванс, оглед на това, че и няма дълга резервна скамейка белите. Така че след първия оспорен сблъсък между двата отбора, сега се очертава малко по-убедителен успех на оранжевите. Тук отбелязваме хубав пробив на Траян Димитров, който има вече 17 попадения. 55 на 72. Нарушение на Траян Димитров срещу Георги Михайлов, който наистина направи и прави силен матч заедно с Боби Петров. Стамбулийски сега не можах да разбера дали стреля или се опита да подава под кошето. По-скоро първото. От трудна позиция Гатев бе фаулиран от Александър Тодоров. Ще изпълнява. Паралелно можем да кажем, че 7 минути и половина преди края този матч се доиграва. Въпреки опита за съпротива от страна на домакините в бяло и старанието на капитана им, който пропуска сега Димитър Гатев и на Траян Димитров, но не получиха достатъчно силна подкрепа от останалите си. Само 5 са отборника и 17 точки има Гатев, толкова има и неговия съотборник Димитров. Михайлов не успя и много добра игра в защита на капитана Гатев. Чист чадър срещу далеч по-високия от него стамбулийски. И отново Димитър Гатев. Браво на капитана.
Къде трябва и да дава личен пример, да не се предава до последно. 58 на 72. Но и в борбата под коша. Сега и Стамбулиски се опита за тройка. Пет тройки до момента има Боби Петров. Тук мисля, че имаш нарушение на Стамбулиски. И двамата са на земята. Точно така, не спортменско нарушение на Антони Стамбулиски. Което за него се оказва фатално пето и оранжевите ще доиграят. Няма такива драми при тях. Най-високият им състезател напуска. Друг от най-добрите им виси, но аванса им от 14 точки се стои. И едва ли ще може да бъде стопен, въпреки опита на Траян Димитров, който бележи сега 18-та точка. Гонят се те с Димитър Гатев, който е с 19. И двамата за вече с потолкова. От 18 отново на 12 е стопена предината на оранжевите, но има време. 6 минути и половина. Гатев. Доста затрудни своя съотборник да се поразтегне малко в тази част на терена. 5 секунди до края на атаката на белите, да видим ще успеят ли да се организират. Отново към Гатев, най-вероятно той ще стреля. Не, върна жеста към Димитров, не успя. Той Кръстев взе борбата там. Но след това е нарушил и правилата на Георги Кръстев. Той има само 2 фаула, така че не трябва да се притеснява. Позагуби се Боби Петров пред последните минута 2. Свърши черната работа. Петков, ето Боби Петров. Страхотно изпълнение. През Гатев реализира нови 2 точки. И ще изпълнява. 33 точки до момента за Петров. Наистина, много силен матч. За крилото на оранжевите. 34-та точка за него. 60 на 75. И отлична позиция отново за Кръстев и пак пропуск за него. Не успя Гатев тук. Реши да изненада този път и да стреля от зоната за 3 точки. Петков. И с таблото 6-та тройка за Боби Петров. 37 точки за него. Наистина, рядко стигаме до такива показатели. Да не забравим, че има и 11 вече, ако не се лъжи, и 12 борби. Убедителен дабл-дабл. А има и още 5 минути на разположение, така че със сигурност може да увеличи още актива си. На предината на оранжевите варира между 10 и 20 точки. В момента е 18. Отново Кръстев не му спори днес под коша. Печели много битки, но при добавките и при опити за стрелба не се получава. Ще почине малко Георги Кръстев, да. В игра се завръща Владимир Петров, другия център. Пропуска сега и Младен Димитров. Втория също.
Тук ме опровергаха играчите в оранжево. Прогнозирах, че няма да отбележа повече от 75-6 точки. Вече го направиха. Докато виси върви в техния си график. Гатев отново най-добре там. Взимам борбата. Мисля, че 7 или 8 борби са вече на неговата сметка. Боби Петров към влезлия преди малко. Персиян Парванов с номер 10 за първи път от началото на двубоя. Той е много опитен. На 42 години играч с номер 10. Сега очаква подаване от Боби Петров, който решава да стреля. Един от малкото му неуспешни опити от тройката. Малко повече от 4 минути до края. Като единствената неизвестна е с какъв резултат Политехника ще запише победа. С очертаващия си успех, 5 и за тях. Съберат 15 точки, ще се укрепят на четвъртата позиция в регион Запад Б. Далеч от призовата тройка, спортни таланти, фудкорт и брикс. Докато ВИС ще се остане на петата позиция с 13. А в дъното с еднакъв актив от по 11 остава THC, спортни настилки, Zoom Design и Voltron. Георги Михайлов и Тово пита сега тройка. Но Боби Петров много елегантно отне топката от съперника. Четирима на двама, виждате сега. Поредна тройка, значи шеста или седма, загубих им броя. 40 точки за Боби Петров. И още едно прекъсване за белите. Край на прекъсването уточних 7 тройки има Боби Петров. Половината от точкови актив е с стрелба от далечно разстояние. 40 попадения за него. 4 са тройките на Георги Михайлов, което е с 27 пункта. Боби Петров има и 12 борби, а най-резултатни за домакините са Гатев с 21 и Трян Димитров с 19 точки. 21 е предината, 3 минути и 20 секунди до края. Явно убедителна победа се очертава за оранжевите. Но пак да повторя самото начало. Много кадрови проблеми и къси резервни скамейки за двата тима. В случая това се оказа фатално за домакините от ВИС. Още една тройка. И отново Боби Петров. Осма тройка за него. 43 точки. Не знам дали ще успее да стигне 50. Така, при доста време специалитет за не само за Майкъл Джордан, а и за доста играчи от NBA, но все пак да не се сравняваме с първенството на извънземните отвъд океана. Както и да го погледнем, още един опит сега, да? И още една тройка. Девета тройка. И само с тези тройки принуждава съперника да взима тайм-аут.
край на прекъсването. Няма грешка. 9 тройки, 46 точки за Боби Петров. Страхотен матч за 23 годишното крило на Политехника, който е обелязал 60% от точките на своя тим. Видим сега, ще успеят ли още малко поне да понамалят голямото си изоставане. Две точки, да, бележи тук Младен Димитров, 62 на 87. Най-вероятно поне ще се измъкнат от трицифрена загуба. Има две минути на разположение, ако продължи да ги тероризира с тези тройки. Десета тройка за Боби Петров. 49 точки за него. Е наистина феноменален матч за играча с номер 66. Дълго ще го споменаваме още. 10 тройки. Аз поне скоро не съм присъствал на такъв двубой. Не мога да кажем, че защитите от най-добрите на Вис, но каквато и да е, наистина страхотен мерник. Показва играча с номер 66, който отново е с топката. Ще отбележи ли 11-та? Не. Малко повече от минута до края. Страхотен пробив. Сега трябва да отбележим и на Траян Димитров. 21 точки за него. ...64 на 90. Ще успее ли да мине границата от 50 точки Боби Петров? До момента има 49. След 10 тройки. Еми, наистина си е впечатляващо. А впечатляващо е постижението на Георги Михайлов, който с близо 20 минути игра с 4 лични нарушения и успя да се запази до последната минута. Не успяха, сега ще има възможност отново за още една атака. Последни 30 секунди. Имаше ли нарушение тук срещу Боби Петров? Е, точно така. Сега е момента Боби Петров да закръгли сметката си на 50 точки. Ако е точен, разбира се, има 30 секунди до края на този двобой. Но ето този играч блести над всички останали. Ето е 50-та точка на Боби Петров. Ами какво повече да кажа? 50 точки, 10 тройки. Резултатите сами говорят по себе си. Пропусна вторият. Може би да се остави кръгла сметката. Поне откакто предаваме по BMB Sport TV, за първи път има такова постижение от гросмайсторска граница от 50 точки. Още един напуска преждевременно, макар и последните секунди. Траян Димитров с 21 точки за Вис. А Георги Михайлов сега ще има възможност и той да увеличи свой актив. Той е 27 до момента. Единствено трябва да фиксираме крайното. 92 на 64 за сега, след попадението на Михайлов. Имат време за последен акорд. Белите, Саров го прави не по най-добрия начин и мисля, че няма да има повече атаки. Точно така. Това е и крайният резултат в този двубой. Политехника Б, можем да кажем, че разгроми с много силна трета и четвърта част с 91 на 64 състава на Вис и заслужено се поздравява с петата си победа, което ще го крепи на четвърто място в регион Запад Б, Българска баскетболна лига. Вис остават на петата позиция с 13 точки от 3 успеха и 7 загуби. Безспорният герой на този матч, няма да се уморя да го повтарям, Боби Петров, 50 точки, 10 тройки, 13 борби. Наистина страхотно постижение. 28 точки за Георги Михайлов, 10 борби и 7 попадения за Антони Стамбулийски. За домакините с по 21 точки капитана Димитър Гатев и Траян Димитров. Надявам се, че останахте доволни от първия двубой от днешната програма. След кратка пауза отново ще се върнем в зала Триарица, за да просветим и втория двубой, този път от регион Запада, между съставите на
Правец и Микс. А до тогава не сменяйте канала, останете в ефира на Билан Би Спорт ТВ.